Здравейте, скъпи настоящи и бъдещи родители! Ето, че отново е време за лекцията в сайта Дечко.бг. Аз съм доцент Панчева и съм педиатър. Днес ще говорим на тема тютюнопушене в присъствието на детето. И така, на какво ще спра вашето внимание по време на днешната лекция? На първо място, за значението на пушенето за здравето на детето по време на бременността. Ще говорим за това, кои са някои токсични вещества в дима на цигарата, които имат ефект върху здравето на детето. Ще продължим с ефекта на пасивното пушене за здравето на детето. Ще изясним какво представлява трета ръка пушене. И накрая ще завършим с това как да предпазите детето си от цигарен дим. Нека започнем с пушенето по време на бременността. Всички вие знаете, че пушенето води до рак, до сърдечно-съдови заболявания и до други здравословни проблеми. Заедно с това обаче пушенето по време на бременността води до здравословни проблеми и от страна на детето. Имайте предвид, че тези от вас, които пушат и биха искали да забременеят, ще имат по-големи затруднения с забременяването. Жените, които пушат по време на бременността, имат по-голям риск за аборт. Заедно с това по време на пушене страда и плацентата. Тази част, тази структура, която храни детето и която му дава повече кислород. При жените, при които има пушене, има по-голям риск за отделянето на плацентата от матката преждевременно. Това от своя страна може да причини преждевременно раждане. При тези бебенца, при които майка им е пушила по време на бременността и е продължила с този си навик и след раждането, риска за внезапна смърт на кърмачето е също по-голям. Тогава, когато говорим за пасивно тютюнопушене, ние разбираме отделянето на цигарен дим от запалената цигара и издишването на цигарен дим от пушачите. В този случай, този дим съдържа също изключително много токсични вещества, които по състав отговарят на токсичните вещества в самия цигарен дим, който се пуши от активно пушещите. В случая говорим за повече от 7000 химични елемента, стотици от тях са токсични, а 70 от тях могат да причинят рак. Кои са тези химични вещества, за които трябва да имаме предвид? Само някои от тях ще избра в момента. Бензенът е едно от веществата, които се съдържа в цигарения дим. Той се съдържа освен това и в петрола, и в бензина. Бутана е друго вещество, което също се съдържа и в течността за запалки. Амоняка се съдържа в тези вещества, с които почистваме в домакинството си. Толуена се намира в разтворителите за бои. Кадмия се намира също в батериите. Циановодорода се съдържа в някои химически вещества, които са използвани като химически оръжия. Много от тези химически вещества попадат във вашето тяло, но заедно с това попадат и в тялото на детето. Няма данни за минимална токсична доза на тези вещества, т.е. тези вещества във всякакви дози имат токсичен ефект. Трябва да знаете, че повече от 50% от децата на възраст между 3 и 10 години са изложени на пасивно тютюнопушене, т.е. на дим, който е получен от цигарата или от издишаните изпарения от пушачите. Този дим може да се вдиша в дома, на улицата, в колата, в транспортното средство. И имайте предвид, че децата, които са изложени на подобен дим, са с два пъти по-високо съдържание на никотин в техния бял дроб, тогава когато пораснат и тогава когато не са активни пушачи. Това е благодарение само на тяхната експозиция, тяхното излагане на тютюнев дим. Какви са ефектите на пушенето върху вече роденото дете? Имайте предвид, че при децата, при които се пуши в помещението, в което са те, или в съседна стая, така че те да бъдат изложени на тютюна, риска за внезапна смърт при кърмачетата е доста по-висок. Този риск е по-висок и при тези жени, и при тези деца, чието майки са пушили по време на бременността.
Имайте предвид заедно с това, че децата, които са загинали вследствие на синдрома на внезапната смърт при кърмачета и които в последствие са изследвани, е уточнено, че в техния бял дроб има 3 до 4 пъти повече никотин, отколкото в белия дроб на деца, които са загинали по други причини. Така че, ако искате да намалите шанса за синдрома на внезапната смърт при кърмачета, най-честа причина за смърт при деца под една годишна възраст по неизяснени причини, е добре да не пушите в присъствието на детето, нито в дома, в който то живее. Какви са другите здравни проблеми при децата, свързани с пасивното тютюнопушене? Някои проучвания показват, че децата, които са изложени на тютюнев дим, заболяват от остри инфекции на горните дихателни пътища много по-често. Заедно с това, те са подложени, при тях риска за бронхит и за пневмония е също много по-висок. Внезапни кашлици, бронхообструкции, астма са също заболявания, които са по-високи при децата, изложени на пасивно тютюнопушене. Имайте предвид, че заедно с това тютюневия дим може да е един от факторите, който да отключи астматичен пристъп при дете, което вече има такова заболяване. Имайте предвид и последното нещо, на което бих искала да обърна внимание, че децата изложени на пасивно тютюнопушене имат по-висок риск за инфекции на средното ухо, т.е. за отит. При тях и по-често има хирургични манипулации във връзка с честите инфекции на ушите. Бих искала да обърна внимание в момента и на така наречения трета ръка дим. Трета ръка пушек или трета ръка тютюнопушене. Имайте предвид, че този дим от цигарата, който се образува и който може да се вдиша от децата директно, попада заедно с това върху дрехите, върху кожата, върху косата, върху стените, покритията, пердетата в помещенията, в които живеят децата или помещенията, в които децата могат да пребивават за известно време. Това количество дим или това количество тютюн не може да бъде отстранено нито благодарение на проветряване, нито благодарение на ползването на вентилатор. В това число този дим се натрупва и в случаите, в които се пали цигара в банята или в общи помещения. Оказва се, че ефектите, токсичните ефекти на този така наречен трета ръка дим или трета ръка пушек са също толкова големи, колкото при пасивното тютюнопушене. Всичките тези токсични вещества, за които вече говорихме, се натрупват в дрехите и в повърхностите. И вие много добре знаете, че когато минете покрай човек, който е пушил, или когато сте в контакт с негови дрехи, уханието на дрехите прави впечатление. Винаги когато усещате ухание на дим или на цигари, имайте предвид, че вие поглъщате определени токсични вещества, които се съдържат в тютюневия дим. По същия начин е и с детето ви. Имайте предвид обаче, че ако ние като пораснали индивиди сме по-малко чувствителни на тютюневия дим, то децата са два пъти по-чувствителни към него. Така е както с техния мозък, така е с техния бял дроб. Има множество проучвания, които показват, че децата, които са в системен контакт с тютюнев дим, благодарение на пасивно тютюнопушене, благодарение на трета ръка тютюнопушене, имат известно забавене в тяхното нервно-психично развитие. В това число при тях може да има забавене с проговарянето, забавене на възможността за четене, на разпознаване на букви и други проблеми. Разбира се, много от нас вярват, че не е добре да се пуши в присъствие на детето. И проучвания, които са правени в света, показват, че повече от 85% от хората знаят, че не трябва да се пуши в присъствие на дете. Заедно с това обаче, доста по-малък процент от нас знаят, че ефектите на трета ръка пушек, трета ръка тютюнопушене са също толкова зловредни, колкото на пасивното тютюнопушене. В този смисъл ще обърна внимание, че статистиките, които имаме от западния свят, показват, че непушачите вярват, че миризмата на цигарата е свързана с
замърсяването на средата с тютюнев дим в около 60-70% от случаите, докато хората, които са пушачи, вярват, че това е в рамките на 30-40% от случаите. Тоест, большинството от нас, които не са пушачи, считат, че риска за това детето да бъде изложено от токсичните ефекти от тютюнопушенето са по-големи, дори когато няма присъствие на пушач в стаята, отколкото тези от нас, които пушат. И така, това бяха основните моменти във връзка с пасивното пушене и третата ръка пушене, на които бих искала да обърна вниманието ви. Как можете да предпазите вашето дете? Разбира се, на първо място избягвайте да пушите в дома. Не го правете и в банята или в някакви общи помещения, в случаите, в които има контакт с помещения, в които живее детето или пребивава детето известно време. Ако сте пушачи, добре е да правите това навън, извън помещенията, в които може да има дете, най-добре е на балкон или извън дома. И в най-добрия случай е добре след това да се изкъпите или поне да смените дрехите. Има случаи, при които при контакт с дете, което има данни за астма или чувствителност на дихателните пътища, може да се отключи пореден пристъп благодарение на контакт с човек, който излъчва уханието на тютюнев дим. Друго, което можете да направите, избягвайте да посещавате ресторанти, кафенета, детски заведения, в които се пуши, като забраната да се пуши само в определен сектор, в останалата част от заведението да може да се пуши, не е благоприятно за вашето дете. Добре е, когато избирате помещения или ресторанти, в които ще имате празненства и в които ще присъства и детето ви, да се насочите към тези от тях, в които няма миризмата на тютюнев дим. Добре би било вие самите да се откажете от цигарите, имайки предвид всички тези ефекти, които цигарите имат върху вашето здраве и върху вашето дете. Със сигурност бихте искали да се наслаждавате не само на детството на вашето дете, но и евентуално на вашите внуци. Това бяха основните моменти, на които исках да спра вниманието ви днес. Сега ще обърна внимание на няколкото въпроса, които са постъпили във връзка с днешната тема. Първият въпрос, на който обръщам внимание, е на Биляна от Пазарджик. Тя ни пише, че е кърмеща жена и заедно с това периодично пуши цигари. Пита дали може да продължи да кърми детето си. Благодаря ти, Биляна, за този въпрос. Той е наистина много важен. Искам да обърна внимание на това, че добре е действително да се въздържате от пушене, да се опитате да спрете пушенето, но ако това все още не е възможно, въпреки всичко, кърмата има най-благотворен ефект върху вашето дете в сравнение с адаптирани млека и други заместители на майчина кърма. Така че световните изследвания показват, че независимо, че кърмещата жена може да употребява цигари, по-добре е тя да продължи да кърми своето дете. Втория въпрос е на Иванка от Балчик. Тя ни пита за това дали, бидейки пушачка, се намалява шанса за това тя да забременее. Благодаря ти, Иванка, за този въпрос. Да, действително, световните проучвания показват, че жените пушачки имат по-малък шанс да забременеят. И третият въпрос е на Антон от Велинград. Той пита дали може да продължава да пуши в банята в жилището, в което живее. Благодаря ти, Антон, за този въпрос. Винаги се радвам, когато и татковците се включват много активно в отглеждането на децата и са ангажирани с тяхното здраве. Този въпрос е наистина важен. Аз обърна внимание по време на днешната лекция, че дори ако вие пушите в банята или в туалетната, в дома, в който живеете, тютюневия дим ще премине през ключалката, при отварянето на вратата, в целия апартамент и ще се наслои по мебелите, по пердетата, по дрехите и навсякъде, където е възможно. И ефекта на така наречения трета ръка дим или трета ръка тютюнопушене ще бъде много отчетлив. На това исках да спра вашето внимание днес. Надявам се да е имало някои интересни елементи за вас. Пожелавам ви всичко най-добро, до нови срещи и
Грижете се така добре за вашето дете, както винаги сте го правили. Довиждане!